Предупреждението е на Елена Рудолф. Дария Вълкова, детска градина Моряче, трета група, Палъвници, град Бургас. Беше късна пролетна нощ. Младият Елен Рудолф спря уморен пред старото буково дърво, за да си поеме дъх. Беше изморен от дългия път. Дядо Коледа го беше изпратил да предупреди горските животни, че скоро па ще завали сняг и че баба Зима, се кане да се върне отново. Първ го видя горският мадрец, стария бухал Бруно. Добре дошъл, момче, в нашата гора. Какво те води насам? Попита той Елена. Добър вечер, учителю. Аз съм Рудолов, Елена на дядо Коледа. Той ме прати да ви предупредя, че зимата пак ще се върне. Затова бързах и много се изморих. Дочуло шума от непознати стъпки, Зайчето Бъни подаде плахо глава от дупката си и се заслуша в разговора между Елена и Бухала. Въпреки страха, той искаше да чуе какво ще се случи. Бруно кокори и без това големите си очи и попита с очудване. Ама как така ще се върне? Нейното е време отмина. Ех, учителю, така е, отвърна Рудов и заразказва какво е чул. Баба Зима била много сърдита, защото младата и сестра пролетта искала да покаже прелестите си по-рано и затова издухала рано-рано дебелото снежно одяло с топлия си пролетен вятър. Пак тя Зимата, нали вече била стара, нямала сили да се пребори. След няколко дни почивка обаче била готова отново да се завърне с страшна сила, за да се отмъсти. Та да за това съм тук да ви предупредя да се скриете добре в дупките си, за да не пострадате. Само не знам как ще спасим цветята и малките насекоми от измръзване. Не бой се, момче, познаваме аз баба Зима. Тя все се мръщи и люти, но каквото и да направи не може да не навреди. Дори и да насипе най-дебелата снежна покривка, пролетта бързо ще я разтопи снежния си топъл дъх. Пък и виж това красиво северно сияние, как красява небето. От мое дядо знам, че когато сиянието е най-ярко, значи свети за последно през годината. Неговото време е от късна есен до началото на пролетта. Така че спокойно, Рудолф! по-добре се почини, защото утре ще трябва да извървиш целия път до дома си в обратно, а и да поздравиш дядо Коледа от нас, горските животни. Ушичките на зайчето трепнаха. То се огледа и бързо се шмугна в дупката си. Трябваше да се подготви. Ами ако все пак баба Зима се върне и никога повече няма пролет?